Ще ядете дренки в градинката, да. Айде, ще го поливате. Айде, поливайте. Давайте, Само секунда да снимам. Снимам. Браво! И чудни сте. Ама личицата хвана ли? Мине. Хайде да погледнете само за снимка. Виктория, още един път. Поза искам. Повторение. Шапка така. Към мен. Надя, погледни към мен. Така. Само едно око. Браво. Супер. Кажете ми гъни. Айде, да се скачи към. И сега какво засадихме най-здравото дърво, нали така? Няма как да... За отвънка да направим, така ще държим че няма да има място за плодовете. Сега си припомним и тази песничка, която пяхме и какво става, че... Какво означава семейството за нас. Айде. Няма да се име. Направи сега още ние. всички даде. Знаете ли тук една много мъдра баба какво ще ни каже? Чакайте. Елате сега. Нищо, нека да пеем. Давай. Човека без семейство не може да живее. Човека без семейство не може да живее. Човека без семейство не може да живее. Айде сега на бабата на Вики. Какво ще каже за този дрям? Това дръвче е много хубаво и то е посадено тук във вашата градинка и да знаете и ще видите, че то най-напред цъпва. Най-напред всичко още не се е раззеленило, обаче дряна цъпва и вързва първо дренките той и най-късно се събират през късна есен. Значи най-рано цъфти през пролета, обаче най-късно го берем през есента. Стават червени плочи. Тогава озряват плочета. Добре. Хубаво.